Значи много хора са недоволни от вашето управление, не мислите ли от различни социални... Не, то винаги има недоволни, колко, какво означава обаче много? Има много хора. Защото за нас все пак за това управление са гласували близо 1,5 милиона. На улиците виждаме по няколко хиляди човека. А вчера беше провал директно. Тая въпросния протест по време на дебатите в Народното събрание беше смешен. Не говориш глупости. С олигофрени не ми се говори. Там се въргаляха някакви хора на плажни кърпи, по жълтите павета, с полуголи. Говориш някакви глупости. Там видяхме много хора, които си говореха, пушеха. С другата ръка държаха велосипедите. Видяхме и други, господин Симеонов. Вие сега така остро се изказвате срещу протестиращите. Остро ли се изказах? Така ми прозвуча. Затова, че се липсват два самосвала с песък да ми сипят там, за да се превърне в плаж. Какво друго очаквате да чуете? Площад Народно събрание. Затова ли се изказах? Това също са гласоподаватели, това също са граждани. Не, не съм сигурен. Не съм сигурен. В България обидна дума е свободен. Знаете ли, мога да ви кажа сега още нещо, още по-остро, макар и с така... по-така по-благовиден начин. Добре. Според мене, те протестиращи не могат да бъдат определящи като, като анализ на общественото поведение или отношение. За сега няма такава хипотеза. Хората, които работят, хората, които създават икономика, произвеждат... Майко, неща да ни платят. Оставете парите. Хората, които имат своя собствен бизнес, аз не ги виждам сред тези протести. Той ли беше? Сред тези протести виждам няколко разнородни групи хора, като на първо място това са партийните групички, леви, десни, средни, всякакви, нереализирани хора с амбиции за власт. Защо имате лице? Това са едната група. Другата група, това са хората, които са, се управляват от Дубай, ултраси, всякакви такива хора с наркотици по джобовете. Хора с наркотици по джобовете и прочее, които са готови на всички, на всякакви крайни действия. И нека цирка няма спирка. Третата група са хората, които са недоволни от живота си, хората, така наречените лузъри, които търсят виновник за своите неудачи в личния им живот. Колко хубаво е друг да е виновен. И които винаги ги виждаме на всички протести. И в общи линии четвъртата група е също интересна. Това са студентите, които поради това, че университетите на Запад са затворени, са дошли в България само и само, за да, защото няма как, трябва да са в България, върнали са се тук, искат да покажат някаква политическа активност, да се направят няколко селфита. С олигофрени не ми се говори. Повече не искам да те виждам и да говоря с тебе. Да бъде смърт! Смърт, пръсна да бъдем!